За най-добрият коментатор Ритко Мадафака. Тук са най-познатите боксори в Кюстендил, в махалата и в момента ще се бият. Ама от работа идвам, от работа, виж, Няма, тук всеки ден, когато дойде 8 часа, не 9 часа, извинявайте, тук в Кюстендил, в махалата има всеки ден бокс, бой през лятото така. Давай, господине. Готов ли си? Питай го после. Ама от работа идвам. Чакайте, чакай! Стоп! Ела тука! Чакай, готов ли си? Мълчи, готов ли си? Готов ли си? Бокс! Момента влиза, лева, десен! Ден! Излизаш от ринга! Не сме излизаш от ринга! Файт! Ме даравато само. Изхвърли го навън, той много виса. Бокс, лява, десен! Стол! Той е най-силният боксер в махалата. Ще му дам моята първа братовчетка от Македония, първа проститутка в махалата при мен. В махалата. Давай, мачо, нокаутирай го! Нокаут, мачо! Мачо, нокаут! Начо! Главата! В операцията! Тук на корема, в операцията! В операцията, Начо! Тук където е опериран! Начо, не ме срамувай, Начо! В операцията, бе, брат ми, бе! Бокс! Сега! Това е автобуса в Кюстендил. Така, Тарманда. В махалата. Такси 3. Айде, бе! Беле, Заро! Викай! Айде, Заро! Леко, бе, да не е много крепо, бе. Това е в Кюстендил. Сега от едната страна на махалата. От едната страна на махалата, сега ще ме карат в другата страна на махалата. Леко, бе! Абе ти кога е последно пиял бой? Вчера се това. Леко! Așa spirinele astea, do tu da sempre aqui o Как бе до тук? Mai miliția, mă, miliția. Miliția, mă, miliția. На те да намериш. Дай 10 лева. На най-ма хурде. Дай ти 10 лева. А, 10 лева. Те. Кой става главен в махалата? А? Цак. Евала минджаки. Цак. Айде, заклевам те, айде. Що? Не, че ме види по-добре. Кой ще те види? Не, тук само обикновени хора гледат. Не. Евала минджаки. Цак. Виж какви очи, дай ма циганки. Тук съм с най-известната в град Кюстендил в махалата. Така ли е? Най-много хуища е ядела. Така ли е? Откъде изеде хуища? Кажи си ги всички, айде. Кажи, бе! Колко хуища си яла? А? Много? Кажи, много. Кажи, не се срамувай, заклевам те. Айде. На сватба сме я скина невестата. Го скина пърфуло. Как се чувствате? Много добре!
Здравей! Здравейте на всички! И тук в Кюстендил имаме също, не може да говори, тя има курец в устата. Не може да говори, така ли е? Не може да говори, има курец в устата, да? Тук в Кюстендил имаме и човек, който е познат по дишане лайна от кон. Дишай! Димитър. Дишай, дишай! Дишай! Дишай го това! Той диша лайна от кон и никой като него не диша лайна от кон. Той само е първ тук. Айде! Дишай бе да видят! Дишай бе, брат! Дишай, брадър! Ко стоиш? Дишай! Ако има някой лайна от кон да не ги фърла, да ги докарат тук. Димитър! При Димитър! Не, като те мерез, не ме да умреш, ти не дей. Те меро и мале. Не знам шо, не знам защо стоиме всички така, но аз виждам другите и повторявам какво да правим. Не знам защо седиме така всички. Вижте, какво става. Навсякъде стоят. Какво е това, брат? Какво е това? Това е, се скучихме. Моментално пръднах и си те момент. Какво е това, бе, хора? Пишете в коментарите какво се случва. Не знам какво се случва, трябва да спрям. Фифи, интересуваме сега, като се пуснаха сирените, аз не знам какво е това. Видях ги всички, ще стават, просто станахме и ние. Интересуваме ти в тоалетната какво правиш, като се пуснах? Не бях в тоалетната, точно трябва да излизам и станах. И какво правиш? Мастурбирах. И си изправих. И си мислех за тебе. Абе, като се пуснаха сирените, какво правиш? Па нищо. Стоише мирно? Да. И мастурбирането ли спря? Спрях го. Доко, кайлала ти каламач. Доко, кайлала ти каламач. Доко, кайлала ти каламач. Alam te gelman çay şukariye. Orul dikman çay şukariye. İril dikma çaye. Çay oriye şukariye. Papirur de palamande. Çay oriye şukariye mande. Mande. Tararam. Çay oriye şukariye. Papirur de palamande. Çay oriye şukariye mande. Mande. Alam te gelman çay şukariye. Orul dikman çay şukariye. İril dikma çaye. Браво, курва, чисти така. Малко, ще се напиеш ли? Не бе, стига Абе, айде малко, сега да се оправиш да... Бришем сега, да оставим... Добре, айде, ова, мани го, некс. Нема да бришем. Некс. Айде да ти биде по-хубаво, да се оправиш. Работата да тръгне, айде. Ето. Айде, чисти, курво. Добре, сега по-хубава ще ти биде. Ти е курва? Кой всички? Кой всички са курви, ма? Майко... Дано, тай да пикала, ма... Сани да го тресеш, бе! Чекай. И какво да чакам? Няма какво да чакам. Айде, треси. Ела тука. Айде, Фифи. Пречиш ми на Не работата. ти пречам, треси. Къде да го и тук? Ето тук отгоре надолу. Нема върху колата, че... Абе няма върху, ето тук треси. Да нема нещо. Абе няма нищо, айде треси го. Така ли се тресе, бе, пикло? Треси хубаво. Абе със сила, силно, бе, братко.
Фифи? Не мога да го не такова повече. Как не можеш? Хайде сега това. Дай, вземи Браво, се стегни. домакиня. А? Вземи се стегни, бе. Абе не иска, бе, брат, бе, къде ги Брат, намери? какво става? Къде ги намери Брат. тези жени, бе, брат? Махалата за нищо не става. Дай, вик, но маце, кажи, ставай му. Чекай, слушам сега, къде сте, па? Да? Къде сте? Само седи! Стани му да чистиш! Вижте, а не домакиня, хора, всички да я знаете в Кюстендил, не домакинята. Браво, Фифи, ще те женам за Македония, заклевам се! Не, аз искам за цигане. Еми за циганин, Македония е циганин. Тука? Не е тук в махалата, при нас в махалата. Како вака, Фифи, шо му правиш на кебето? Какво му правиш на кебето? Че го сгъвам, какво му... Така се сгъва? Бе ми майката, не. Абе, не знае да го сдипли! Бегай, мори! Ао, не знае да го сдипли. Абе, сдипли го! Ама какво се гледаш в огледалото, бе, човек? Се гледа, нали, дипли, ума. Не ме ще урочасвате, ме. Же ти мене веќе може видиш ако направи. Колко време ти трябва да сте го? Седиш, не ми такова. Ама колко време ти трябва да го правиш? 1 минута. Сега ќе пуштам. Абе дай бе, че оправи го това. Сдъни го. О, Фифи. Гледайте, не домакиня, не знае да... Майко, не дома. А? Не знаеш как? Как си? Чекай, помислим. Как бе да помислиш? Как да го сгънем? Ао, бе, сгъни го хубаво. Покажи му как се сгъна. Много е тежко, не мога да дигна. Тя го, другата пък оправи леглото. А мечката долу? Я остави. Ей, види го му текна. И пак све ке растур. Абе шо бе? Абе ко направи, Фифи? Уморих се, чекай. Така че. Знаеш ли какво каза? Че не е временно. Не е време, аз сега ще проверя. Ще направи беля, ще направи.
Избега с коня! Мъжа ми избега с коня, ето го, ето го. Кръче, снимай. Как ти е бремена? Може да си остава бремена. Само може ли малко да я държиш да я проверя? Как да е? Само дръж я. Дай един найлон. Не е бърка, бъркаха я, не. Не бе, дай найлон. Не, знам тия работи. Как може да остава бремена? Като гледаш чистите, виж, че пусна името, пусна. Пусна името, как? Федеркуфната промени ли му я? Ритко, че те ритна, Ще ритна, не. Остави я, бай да Може да остава бремена, трябва да даш да я пробвам. Не. Що? Не, трябва да я пробваш. Кой хора ти казват, че не може да остава бремена? Аз ти казвам, че си е бремена кобилата. От кой? От мене. От тебе? Да. Яйба? Да. Няма ли жена, бе, брат? Нема жени. И ти яйбеш? Ваве. Хората умре човек тук, сутринта умре човек в махалата. Умре човека в махалата. И до вечера ще дойдеме тук и традицията е тук, ще трябва да се смееш. Вечерта се пали огън, а тя е моята нова жена. В момента има мляко в градите, от неговото мляко от градите ще правим сирени. И искам да ви кажам, до вечера трябва традицията е да се смееш при мъртвия човек. Моята жена. От нея ще правим айран от техните гради. И до вечера се пали огън и трябва да се смееш при мъртвия човек. Искаш ли, не искаш ли, трябва да се смееш. Аз такава традиция за първи път виждам тук в Кюстендил. Да се качам ли, брат? Не да ме карат. Защо? Традицията е такава. Виж един зъб. Чакай, моля те. Чакай да го пипнам, зъба. Да си жив и здрави, Бог за тебе. И на теб, майче, мерси. Ама зъба може, чакай. Традиция е така. Нарочно кеса, мамата те маре. Обърна, резва. Чакай бе, не бе това. Лама булке! Айде, ма, обличай го това. Прасета! Това е твое. Ма вземи го, ма. На, това е твое, ма. Миме. О, тука куклалище има за Амет. Амет, брат, кажи, шо сакаш? Да ти вземам. Бо, всичко има тука. Абе, какво е това? Бо. Абе, какво ми се закачи, бе, човек? А? Чакай. Așa? Îți apasă tuca? Ritco? Не ви не това бе. Ritco? Чекай аз да се облечем. Ritco, îți apasă tuca? Vezi колко ще бъде. Добре, държи. Викерта. Бягай! Обличай. Имаш ли костюм? Еки като каз. Кой да не го кача? Кой да не го кача? Така ми удара. Сложи си товарите. Хари Потър. Айде. Оди оттам. Ма отиваме на сватба. Така? Така. Не. Не, аз така никога не.
Снимај ме. Снимка е. Со телефона. Убаво снимка. Ева ми сниме! Путката ли да снимам? Събличай се тогава, като искаш да бъдеш порно звезда. Отива дома мене. Цап-царап. Добре, и? Краде пари, туро джобо. Откъде идваш? Бех на тоалетната, мъже. Влизам вътре, нема пари. Защо бе? Не краде. Просто си взех. Просто си взех пари. Ти не крадеш, просто си взимаш. Е, той вика не краде, просто си взима. Просто си взима. А там негово ли е сложено? Он сложи ли там? Ти сложи ли там? Да. Кога? Всекога. Всяко едно време не ме пипай. Не ме пипай! Ама хора, той просто не краде. Просто си взима. Защо от касата, нали? От касата, да. Ако искам сега повече, отивам да си взимам. И аз продавам цигари. Отивам да взимам пари. Виж, не ме пуска. Те сега касата е пълна. Дай. Иди си вземи, на ти Айде, дай. Виж оттам вземи. Не бе! Начо! Ще те клевети, тате! Не бе! Трябва да пускам. Ах, ти беги да минава. В джоба са, баба. Украдна ги, бабе! Не, верно кръгна. Оти, Начо! Ела бе на те, нема защо да работим! Виж, сега ще кажем на баба ти, на дедо ти. Ела бе! Начо, върни парите, бе! Върни бе парите! Направо така с ръката. Ела да видим колко взема. 3. И що ще върни? Сега и от тук. Де бе? Начо, бе! Отиваме да търсиме булка за Леон. Леон, щастливи да сте, брат. Живи и здрави да сте. Отиваме аз, Фифи, Калашника да търсиме жена за Леон. Ке се жени моя брат сега. От Кюстендил. Хайде за булката. Спокойно. Булка. Булка търсиме. Те е булката, бе, айде. Ама сериозно. Сериозно? Айде. Дойдехме с ракия със си. Живи и здрави да се. Това е моя братучет Зет. Зет. Ти ли си бащата? Аз съм бащата. Бягай от тук, Начо. Ай, къде да слагам шишета? Да седиме, има ли буйрум? Слагай гора, бе. Като дойдехме, питам за буйрум. на булката. Няма проблем. Момчето не ни бачка, на 20 години. Да. Не е бил никога женен. Обичам шиша да си пушам. Има едни проблеми, грешки в живота, който всеки прави грешки в живота. Знаеш как, никой не е безгрешен. Играе понякога казино, машини играе. Ще спира. Сега казва се Леон, нали, македонец. Не ви е проблем, ще сме македонци. Не е проблем. Нещо за дъщеря ви да ни кажете. Какво може да кажем? Ако си искате. Аз не може да кажем нищо, ако иска. Да ни я представите. Това е, какво става с нея. Какво да кажем? Сега ако иска, аз не може да кажем. На колко години е? 15 години. На 15, добре. Няма проблем. При нас циганите това не е проблем. Се знае. Защо? Се знае това. Не е проблем. Женена била? Да. Значи един път си женена? Да. Добре, няма проблем. Ние те приемаме. Аз стана на 13 взема. Не, няма проблем с това, ще ти си била женена. Сега искам да те питам. Ние няколко пъти те видяхме при магазина при Иван и извикахме те, ти не искаше да дойдеш, обаче не знам защо. Той нито е грозен, нито не знам. Теб ти харесва ли момчето? Ама сериозно пред Бога? Ама какво да се Не, момчета не е грозно, момчета не е грозно. Ама честно пред Бога си кажа. Не е грозен. Само трябва да спира казиното, само трябва да спира. Добре. Честно пред Бога те питаме. Газиното да го спирам, брат.
Харесва ли ти? Спирам Иван казиното. Може и вижте с какви чехли е. Домашни. Домашни чехли не е проблем. Харесва ли ти? Да. От сега съм домашни. Тебе ти харесва? Ало, палячо! Чака си правим с баща му. Харесва ли ти? Казино не е така, не. Виж колко голяма коса има за Така, аз давам мастар, вътре така. Чакай малко. Аз давам мастар. Не, казиното ще... Мастар така долу за маска. Само за маски ще правиш. Друго не, аз давам мастар. Може ли биш мастар? Сега мастар да си покажи. Дай да видим. Дай да видим. Пусни косата да ти видим циганската. Вижте колко голяма коса има. Чайорие, шукарие, папирурде, айде реклама, папирурде, паламанде, чае. Мастар. Клай ова долу, брате, да се гледаме сите. До, майстор. Те така долу. Майстор. Абе, мани, той не е става за майстор. Така не, само така. Така. Не, така. Добре, от тебе няма проблеми, значи ако се искат двамата, от вас, вие сте майката. Браво. Няма проблем. При хубави хора ще се ожени вашето момиче. Иван знае, Иван избил брат, да имаше да найдам кои. Да ме видиш убаво ми е, брат. Много ми е убавака. Иван, кажи нещо, брат, ти си тук с Иван тях, знае, се Иван е знаеш. мой брат, ние сме от вчери с него. Аз казах, че са добри хора, казвам и на него, че сте вие добри. Той си има къща в Македония, всичко. Ей, жена може да каже също. Да. Какво ще кажете вие за младите? Нищо, що да си искам. Булката ти харесва ли? Харесва ми, как да не ми харесва млада момиче. Не знам какво да кажеме повече. Думата да я дай. Имат група калашники, виж има калашники. Това е наша. Направо да си я вземеме. Па вземете си я, направо си я взема ти край. При Иван сега сме, Да. па по-натам ще видиме. Важно, той ще ви бъде в България. Ние скоро ще вземем апартамент. Това е само... И ние искаме домакиня да чисти, да готви, да пере, да не прави проблеми, да си обича мъжа, да си го такова, да си го цени. Най-важното, знаеш какво е? Да ме пуска на дискотеки малко. Обича да си пие. Аз си да те пием. Като? И аз ще да си пием. Ракика, Ракика и аз си пием ракика. Така. Значи нямаш проблем да ти я взеш. Шиша. Пушим Дай му да пробва шиша. Да. Чакай. Дай дъбата да шиша да... Ще те научам аз от шишата да си. Ай. Не. Браво бе, такива хора няма да намериш. Леон, пази какво правиш, човече. Не, такива хора няма да намери този. Види човека колко е добър, дава си дъщерята веднага без проблеми, а някои бащи правят проблеми, няма с него, няма с това. Той веднага си дава дъщерята. Браво бе, знаеш какво е любов, браво бе човече, евала. Ти харесваш го така? Да, харесвам го. Защо не идваше като те викахме да се опознаеш с него? Как дойде? Нали бехме при кафе. Той те чакаше днеска да играете биляр. Да. Ами ще играем до вечер. Ще си играем. Да. Ще си идваме на дискотека. Ама няма сега, взимаме те. Сега с нас идваш. При Иван. Ко се смееш? Аз тук не съм дошъл за така само. Такси да плаща се. Взимаме те. Ако позволяваш ти, шефе, твоя е дъщерята, ти си я израснал, ти си я гледал. Не знам. Одобрявам. Нека си видя. Тогава... Нищо, че е буклук, ама че се оправи. Не, ма тя си го приема и като буклук. Пич ли съм? Пич съм. Хубав взет, ще имаш бял. Краси. Бял циган. Само така, не. Стопираш, не. Така работа долу е така в земята. Да бачкаш, така фърнаме цимент, торби, машината. Някога може да си натиска де машинки. Пясък да фърли с лопата и да дърпа маста. И аз малко теб машинки. Не, машинки, не. Да бачкам аз тебе да си бачкаш. Да. Нема машинки, че ти извадиме забрана. Машинки правим забрана, доле мастари, дръпаш мастари, аз така сме. Ще ти направим тук една къща, нека. Айде станите сега, става и ти, айде младите да стават.
Айде да целуват ръката на бащата. Айде, ставайте. Ко се смееш? Ставайте, да чувате. Какво аз такова, айде да... Браво, щастливи да сте. Да направим един хубав годеж. Да има тука горчиво. Горчиво. Еми не знам, ето, правите се, ти само на мен пускаш бе, Иване, аз не само тука, не ги познавам хората. Аз гледам булката дали е хубава. Аз знаеш какво ще кажем сега? Много хубава коса има булката. Ритко, какво беше от нас направи? Направи. Сега нека остане той тук сам да се Пугам ако сам тук при мен да си пиеме сега ние с него сега с затвор. Си бете си. Не можем денес да пием. С мене сам да пиеме да слушам. Не, утре ще си пиеме, денес на шиша. Ако искате може да стане да изиграе един нищо по 50, поне за гости, че си ще може по 50. Не, за кръвата е госпожа. Ти си господя. Ставай, пусти некой човек малко да изиграе светлината. Не може тук почина, момичето ти не може да... Ами му малко ти той ще Не може да почине, че пускаме му уредба. Горчиво! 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 Странно те. Седи си тук. Ние ще дойдем след малко. Айде, Начо. Пусна го Иван тук при мен, нека си ходи един. Ще пие съседа тук при мен. Айде, пускай го тук малко. Остани шишата. Още си шиша тук, айде. Айде, къде идвам, айде, щастливи да сте. Ние че пием тук при една ракия с това, айде. Айде, булке, щастливи да сте. Че пием тук при една шиша сега ние ще... Седи си, кай отиваш, бе, тук да седиш ти, айде, айде. Айде. Он ще дойде после. Айде. Само не го. Ей! Без булката при Иван да не си дошъл. Само слушай. Не го нервирай, ще стане лошо. Без булката при Иван, не! Ние дадохме булка тук. Ние дадохме тука булка, майко, ко стана, бе? Ма да си оправиш документите, бе, брат. Леон, тъп ли си, бе, брат? Ще се жениш, ще си оправиш документите така. Ама хората са сериозни. Но и аз съм сериозен. Ма ти, за какво се лигавиш, бе? То човека си мисли, верно? Ке си ги оправи документите. Не, бе, какво направи, бе, брат? Ей, брат, ке си оправи... Ке си оправи документите, брат. Нали? Ти какво ще кажеш? Ако се жени с нея, ще си оправи документите. Да, че вземе гражданство. Да. Арна е, бе, брат. Хубава, не хубава, взима я. Айде. Ние дадохме те булка, там оставаш. Там няма да мръдне сеглата. Найс. Леле, каперава. Тук сме в гетото и моментално гледате домашно татуиране. Тук сме в гетото в Кюстендил и сега ще гледате домашно туширане. Това татус. Цигански татус, мангалски. Хайде бе, татуирай мангал. Чакай да видим кому направи. Безкрайност, Ритко. Боли ли те? Не мърдайте бе, хора. Чакай да видим татувката, бе, брат. Те тая напред. А какво означава това? Това някакво цвете. Безкрайност означава безкрайна любов. Безкрайна към кой? Към нейния мъж. Имаш ти безкрайна любов.
Към кой имаш безкрайна любов? Микаче. Микаче, но Дай, брат, снимай ме, аз да татуирам малко. Не. Заклевам се. Не се бой, не се бой. Мама. Абе, дай. На, Ритко. Заклевам се, знам. Мръшо! Ево това. Знам като ти казвам. Дай да си. Ага, най-сака чуто. Виж, Ритка, Хубаво я държи. тя фащаш така, не? Дай. Паня, те така. Со таке ромања вер готово су. Повтарай. Ама не фрлајте. Ма ево тука, ма ево. Ама Па да се гледа лицето ти. Чекай, ајде ти фарем ръката. Абе, спокойно, бе. Той, те така трябва Сега да... в момента татуирам. Ритко, не Ама целата ево игла. абе, от Ево тука, бе, поблизу. брат. Те така, да. Те река чуце освободило. Ей, браво, по-добре тутар си. Ти си по-добър от него, Ритко. Ритко, по-хубаво Ме правят. чете ме рендик пред Бога, со внимателно. Абе, кой си? Имаш ли нещо да Не, кажеш, чуй да Мария? ти кажем, он по-внимателно, той е цялата игла ми фърли. Браво. Окай тушила, по-добре. Татуирам! Значи свинга пред Бога. Ритко, чекай. Къде гостите ширина, ман? Много Да, хубаво от тука го повтаряй, прави. тука. Виж, той верно много по-хубаво дотира. По-бавно от той я фърля цялата игла. То ширила. Сега мърдайте. Не, я чувствам иглата. Ао, те сега чувства. Мария, Давай, как нагоре, се чувстваш? Нагоре не се бой. Декерски ми пуха. Тране ма, вакер с лимина. Повтаряй от тука. Няма мърдай, бе, бокук. Аз показвам къде да правиш. Ти ба си много. Откъде разбираш? Да, от другата страна. Прави, бе. Ау, много я фърли, тате. Свети не карги, Мария. Снима хубаво. Маме. Мария, Не я много мърдайте, мърдаш. бе, брат. Она мърда. Да, притесняват. Тука почне. Така добре е, нали? Да. Крама, да видиш как си те ширина, брат. Лени, камера. Че те мана много Ама мърдаш. много мърдаш. Бокук. Да ти направим сълза тук. Ай, аз не съм Андрей Инкет. Не, аз не мога. Айде, готово. Не, чекай. Мен така някой да ме удари направо главата, ще му строша. Напротив, ти ми пие курон! Айде, ставай! Като си мъжка! Ако! Да ми пие курон! Смен да го бием, ела. Абе, защо така като путка мълчиш, бе? Кучко! Мълчиш като путка, какво ти става, бе, брат? Абе, той от... Абе, мълчиш като путка, бе! Абе, мали го, нисме! Мълчиш като путка, бе! Къде е той? Никога, той букук, честно ти казвам, че го стръжим от бой. Къде е? Ето го! Айде! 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 Айде, букук! Чекай, букук! Айде, бе! Мълчиш като путка, мълчиш, бе! Много не правиш, бе! Давай, дай. Курки! Защо всички те бият, бе, бокук? Оте съм себек за това. Каперез, бе, на ще бил гъргяс без мак. Най-големия себек съм аз у махалата. Може ли